Първа книга на царете, глава 4, стих 12. Ще започнем от 10, за да хванем контекста. Тогава филистимците влязоха в бой, Израил беше поразен и всеки побегна в шатъра си. Стана голямо поражение, паднаха 30 000 пешаци от Израил и Божия ковчег беше пленен, а двамата Илиеви сина Офни и Финеес бяха убити. Тогава един човек от Бениамин се завтече от битката и в същия ден отиде в Сило с раздрани дрехи и с пръст на главата си. И като стигна, ето Илий седеше на стола си край пътя и пазеше, защото сърцето му трепереше за Божия ковчег. И когато човекът дойде в града и извести това, целият град извика, а Илий като чу виковете каза, какво значи този шум и глъч? И човекът дойде бързо и извести на Илий. Илий беше тогава на 98 години, очите му бяха отслабнали и не можеше да вижда. Човекът каза на Илий, аз идвам от сражението, днес избягах от битката. Илий попита, какво стана, сине мой? А бестоносецът отговори, Израил побегна пред филистимците. При това стана голямо поражение между народа, освен това и двамата ти сина Офни и Финеес умряха и Божия ковчег е пленен. А що он спомена за Божия ковчег или падна от стола по гръб, край портата, вратът му се причупи и умря, защото беше стар и тежък човек. Той съди Израил 40 години. А Снахамо, Финеесовата жена, която беше в напреднала бременност, щом чу известието, че Божия ковчег бил пленен, че свекърът и мъжът ти умрели, преви се и роди, защото болките я хванаха. И като умираше, жените, които стояха около нея, казаха, не бой се, защото си родила син, но тя не отговори, нито обърна внимание. Тя нарече детето Ихавод, като казваше, славата се изгуби от Израил, защото Божия ковчег бил пленен и защото свекърът ти и мъжът ти умрели. Каза също, славата се изгуби от Израил, защото Божия ковчег беше пленен. Да не става на Божието име. Благодарим за чудното му слово. Може да седнете, мили брати и сестри. Докато се подготвях за проповедта, дойде едно нечисто желание в мене, проповедта тая вечер да е 2 часа. Обаче спокойно, няма да бъде 2 часа. Знам, че имате ангажименти и всякакви такива неща, но това е един от тези текстове, които колкото повече задълбаваш, толкова повече прекрасни неща намираш. Призовавам ви наистина след това, като си приберете в къщи, прекарайте време в размишления върху текста. Няма да е 2 часа, успокойте се. Обещавам. Да. Текстът е интересен, споменава ни за битката. Предния път спряхме с този момент, че всъщност Бог не може да бъде използван като суеверие. Аз слагам кръстче, слагам си иконка, слагам си какви ли не неща, християнски символи, които са с дълбоко значение между другото. Те не са някакви, да нямат абсолютно никакъв смисъл в тях, но важно е да знаем, че те са символа, а не реалността. И проблема, който стана, причината поради която бяха превзети, е много интересна. Искам да ви прочета един коментар, какво казва по тая тема, само един абзац. Той казва така. Текстът ни налага два важни извода. Бог по-скоро ще приеме срама, отколкото да ни позволи да поддържаме фалшиви отношения с Него. Представете ли си? Бог по-скоро би приел да бъде посрамен, отколкото неговия народ да му се покланя по фалшив начин. Освен това, той ще позволи да бъдат християните разочаровани от него, ако това ще помогне да осъзнаят какъв Бог е той в действителност. Бог няма проблем да бъде унижен, за да може ти и аз, които сме Негов народ, да осъзнаем, че по този начин с Бог не можеш да имаш взаимоотношения. Бог няма проблем да те разочарова,
отговор на молитви, очаквания и всякакви такива неща, за да разбереш, че това не е начинът, по който човек трябва да се обхожда с Бога. Не знам дали осъзнаваме дълбочината на Божията любов към нас. Предполагам, вие като родители и вашето дете, ако тръгва да се подлъгва по някакви филми, някакви приятели, лоша компания, вие много добре осъзнавате, че това е лъжа цялото нещо. Оставяте ли детето да върви в този път? Бог няма да ни остави. Бог е готов да се самоунизи, да бъде превзет, да му бъде завладяно ковчегът, който е символа на неговото присъствие с неговия народ. Бог няма проблем да ни разочарова, само и само да имаме истински взаимоотношения с него. Тия стихове, тая глава е страхотна глава по отношение на взаимоотношение на родител с дете. Освен всичко друго. Но няма да говорим за родители и деца, но е нещо, за което се струва да се замислим. Спомняте ли си една история в Изход? Бог казва на Моисей, вземи целия си дом и отиви в Египет. Тия, които искаха да те убият, вече ги няма. И там ще отидеш, ще кажеш на фараона, пусни народа ми, ако той не те послуша. Всъщност Бог му каза, аз ще му закоревя сърцето и когато той не те послуша, кажи му, ще ти взема първородния син. И Моисей тръгва с пълната увереност, че Бог е с него. И Бог му каза, не забравяй да не си вземеш тоягата, жезъла да си вземеш. И Моисей тръгва, уверен в Господа. Обаче текста ни казва, че в една страноприемница, докато стои, Господ реши да го убие. Е, нали му каза, отивай в Египет с целия си дом, с всичко, което имаш, и тръгва. Спомняте ли си, много странна история. Изведнъж съпругата му Сефора, която между другото е езичница до този момент, отива, обрязва сина и хвърля край кожието, обрязаната част върху краката на Моисей, един вид докосва го и му казва, от тук нататък ти си ми кръвен младоженец. Каква е идеята? Бог дава тая невероятна отговорност на Моисей. Ние знаем какво става. Той става водач на Божия народ. Чрез него Господ унищожава египтяните. Моисей става фигурата и до ден днешен е фигурата за еврейския народ. Обаче Моисей живееше в грях, защото начина по който човек в Стария Завет встъпваше в заветни взаимоотношения с Господа не е като спазваш закона, а като се обрежеш. Като бъдеш обрязан. Ти и детето ти. Моисей е знаел това. Той е израснал в този род. Някои богослови казват, че най-вероятно жена му, понеже е езичница, не иска да се занимава с тия кърбища и с тия неща и за нея просто е глупост. Но фактът, че тя веднага разбира какво трябва да прави, означава, че това е било една караница между тях. И тя накрая, нали му каза, вече си ми кръвен младоженец. Тоест това, което не исках такава кръв да салей, такива неща ги направих, за да те спася. Тоест, когато ти вършиш Божието дело и си на правилната мисия и Бог те е изпратил и ти е дал и тоягата, и ти е дал и жената, и абсолютно всичко, но има грях в тебе. Бог няма никакъв проблем да те разочарова и никакъв проблем, ще разберем тук, да се самоунижи, само и само ти да разбереш, че с Бог шега не бива. И много истории може да намерим такива в Божието Слово с хора, които са избрани, с хора, които са призвани, с хора, които вървят в Божия път, следвайки неговите неща, но има някакъв таен грях в живота им и Господ не търпи това нещо. Виждаме ситуацията с израелтяните. Ако обърнахте внимание, докато четем текста, Господния ковчег фразата се повтаряше 5 пъти в 10 стиха. Главният герой днеска е Господния ковчег. Между другото, следващите глави, 5-6, отново това ще бъде главният герой. Не кутията, не ковчега, ами Божието присъствие, което е в ковчега. Историята е интересна. Нека да проследиме самия текст. Но темата, която ще бъде
за тази проповед е: иди сега на мястото ми, което беше в Сило. Има едно предупреждение за всеки един от нас. Тази вечер, като свършим, всички трябва да отидем до Сило и да видим какво е станало. И да видим дали в нашия живот може да се случи това, което е станало в Сило. Текста ни казва: битката е свършила, един човек от Вениаминовото племе се завтече от битката и в същия ден отиде в Сило с раздрани дрехи и с пръст на главата си. Раздрани дрехи и пръст на главата е момент на скръб. Много истории има. Йов, ако си спомните, раздираше дрехите си, посипваше пепел на главата си. Един вид той човек, влизайки в града, той иска, без да има нужда да говори, хората да разбират, че работата е дебела, че проблема е огромен, че загубата наистина е невероятна. Текста продължава и ни казва, че като стигна, ето или стоеше на стола си край пътя, или край градската порта, всъщност е по-правилният превод, и пазеше, защото сърцето му трепереше за Божия ковчег. Започваме ли да усещаме напрежението, което е в цялата история? Единият тича, толкова е разочарован, толкова е опечален, Вениаминеца, дори името му не знаем, че иска по външен начин да покаже на хората, че нещата са отвратителни. Загубата е огромна. Отделно имаме първосвещеника, който стои и сърцето му трепери. Продължаваме: и когато човека дойде в града и извести това на целия град, извика: дама или не е там? Или само чува глъчката? А или като чу вековите, каза: какво значи този шум и глъч? Не забравяйте, сърцето му трепери. Викът на хората не е вик на радост. Викът на хората е ужас. Защото от външните белези човека показва трагедия и това, което им е казал, отново е трагедия. Та, ако са минали половин час, един час, представете си какво е в сърцето на този възрастен свещеник. Човека дойде бързо и извести на Илии, а Илии беше тогава и не се обяснява. На 98 години не виждаше, очите му бяха отслабнали, а човекът каза на Илии: аз идвам от сражението, днес избягах от битката. Илии попита: какво стана, сине мой? Та цялата история, отново наблягаме, започва с едно напрежение. Въпросът, който може би трябва да се зададем, е: защо на Илии му трепери сърцето? Нали това е Божия ковчег? Нали това е символа на Божието присъствие? Това е Божията сила. Ковчега, когато дойде в стана на израелтяните миналата седмица, като четахме, те надараха такъв вик, че филистимците без малко да се предадат. Ама събраха се силите и отидаха на битка. Или не вижда. И миналия път, по-миналия път говорихме, че има тук една и духовна слепота, както има и физическа слепота. И когато не виждаш, обикновено другите сетива започват да работят по-силно. Първо има трептение в сърцето, притеснение в сърцето, после чува ви какъв е, и тия негови сетива, които не са наранени, продължава да тропат и човека може би има близко състояние до инфаркт. Но защо му трепереше, специално казва, за Господния ковчег? Защото направиха нещо, което беше неправилно. Господния ковчег беше дарен с една единствена цел, да е мястото на срещане. Да е мястото, върху което символично, с място на умилостивението, където се излива кръвта на агнето, да е символа на Божията прошка към неговия народ. Един вид ангелите, които са херовимите, които са Божието присъствие, символ на това, поглеждат надолу към място на умилостивение, където изляна кръвта, а под това място е Господния закон, който народът е нарушил. И Господ, символично поглеждайки през кръвта на агнето към закона, който е нарушен, прощава греховете на неговия народ. Затова Библията казва, че Исус Христос е Божият агнец. Той е прошката. Без Христос няма прошка. Без Христос няма път до Бога. Исус сам го казва: аз съм пътят, истината и живота. Или е притеснен. Защото колкото и, как да кажем, корумпиран да е бил, и той и синовете му, по едно време ще разберем, че е бил и,
и тежък. Във втора глава може да разбереме защо е тежък, защото са отбирали най-хубавото от храната, това, което е трябвало да бъде за Господа. И сигурно ял заедно с синовете си. Но или знае, че от богословска гледна точка те са направили нещо неправилно. Нещо, което е символ, те са го заменили с реалността на Божието присъствие. И ние знаем думите от предния стих, където го преднате миналата сряда, където казва, че ситуацията става въпрос. В ситуацията става въпрос точно за този момент, където объркваш, ставаш суеверен. Бог е реален, обаче ти искаш да ти бъде само полезен, а не някой, на който да се покланяш. И човека казва: идвам от сражението, избягах от битката. И стих 17 продължава: Израил побегна пред филистимците, при това стана голямо поражение между народа. Освен това и двамата ти сина Офни и Финеес умряха и Божия ковчег е пленен. Това са думите на вестоносеца. И реакцията, която ние виждаме от това в следващия стих е, че или като чу, че ковчега е пленен, падна назад, щупи си врата и умря. Защо текста ни набляга на това, че отново ковчега, ковчега и ковчега? Вестоносецът каза няколко ужасни новини. Първата е: Израил побегна. Ама може би в сърцето на Илий, което трепереше за Господния ковчег, или сигурно си е казал: добре, и преди е ставало. И преди Израил е побягвал. Господ е оправил работата. Следващото нещо, което му казва, е голямо поражение. Ние знаем, че 30 000 човека умряха. Или сигурно си е казал: бе, то не е добре, ама пак е добре. И друг път пак са напосичали и Господ пак не е възстановявал. Бог никога не оставя. Продължава и казва: двамата ти сина са умрели. И той сигурно казва: ами да, това също е много лошо, но Господ е силен. И накрая му казва последното нещо: Божия ковчег е пленен. Това, което е било надеждата на Или, надеждата на израелския народ, Божието присъствие, го няма. И затова реакцията на Или е такава, че падна от стола по гръб, край портата, вратът му се пречупи и умря, защото беше стар и тежък човек. Бърнете внимание на текста: той съди Израил 40 години. Проблема не беше, че загубиха войната. Проблема не беше, че загубиха толкова хора. Проблема не беше, че загуби синовете си. Проблема беше, че Господния ковчег беше превзет. Мили брати и сестри, в послание към коринтяните, второ послание, апостол Павел казва, че има два вида скръб. Едната е скръб по Бога и другата е светска скръб. Може би най-лесният начин, по който можем да го покажем, е: има два вида покаяние. Едното е покаяние, защото си наранил Бога, от скръб по Бога, че си наранил този, който те е възлюбил. Другия вид покаяние е: покайваш се, защото ако не се покаеш, ще те накаже Бог. И ако четеме тази история с очите на човек, който с очите на обикновен човек, ще си кажем: абе, той човек е много коравосърдечен. 30 000 умряха, не мигна. Двамата му сина умряха, не мигна. Израил побегна, не мигна. За една кутия не мигна, ами умря. Помнете, сърцето му трепереше не за Офни и Финес, не за битката, а за Господния ковчег, защото той осъзна, че бяха тръгнали да го използват от суеверие, а не по истинското му предназначение. Или имаше този страх от Бога,
в случая, където са направили нещо неправилно. И неговото сърце трепереше заради това, че бяха наранили Господа. Много ми се иска, ама го няма в текста, много ми се иска текста да каже или се покая в сърцето си, падна и почина. Но тук виждаме един страх от Господа, една скръб от Господа. Не казвам, че се е покаял, текста не го казва. Но обърнете внимание, притеснението, кое беше на Или. Господа, Господния ковчег. Това беше важното за него. И тая тема, между другото, ще се повтори още един път в същата история. И това е важно да обърнем внимание. Има един момент в втора книга на царете, където Давид има проблем с един от синовете си, Авесалом. И Авесалом до такава степен се настройва срещу баща си, че вдига въстание. Народа, образно казано, голяма част от народа тръгва с него и казват на Давид, че израелските мъже са на страната на Авесалом и идват към Йерусалим. Давид се притеснява, че ще стане голяма сеч. Всичко ще бъде избито, и добро, и зло. И затова той избира заедно с най-лоялните си хора да избяга в пустинята, като по този начин, ако ще има битка, да отидат в пустинята, а Йерусалим да не бъде закачен. По това време има двама главни свещеници. Единият се казва Садок, другия се казва Авиатар. Авиатар е от рода на Или, между другото. Последният от рода на Или. И те двамата, когато Давид избягва и тръгва към пустинята, изведнъж текста ни казва, че те донасят Господния ковчег заедно с тях. Не знам дали спомните реакцията на Давид, но отново виждаме този момент. Господния ковчег е с тебе, значи няма да загубиш. Но Давид, спомнете ли си какъв човек беше? Човек по Божието сърце. Вижте реакцията на Давид. Той казва така на първосвещеника Садок. Върни Божия ковчег в града. Ако придобия благоволението на Господа, той ще ме възвърне, за да видя него и обиталището му. Но ако каже така, нямам благоволение в тебе, ето ме, нека ми стори каквото му се вижда за добро. Ще кажеш, че Давид помни какво е станало в Сило и въпреки, че свещениците се объркват, той не иска да се обърка. Ще кажеш, че Давид казва, аз имам жива връзка с Господа. Нямам нужда от този предмет да ме пази. Господ е много по-велик от ковчега, много по-велик от всичко това. Ако Господ реши да ме отнеме, той ковчег няма да ми... Кръста няма да ви помогне, мили брати и сестри. Иконата няма да ви помогне или каквото там имате. И Давид го знае. Защо? Защото когато Бог каза, търси лицето му, Давид каза, моето сърце ти каза, сърцето ти ще търся Господи. И когато ти си в такива взаимоотношения с Господа, теб суеверие не може да те притесни. Дори ти веднага разпознаваш това. Много интересна ситуация. И отново имаме човек от рода на Или, който заедно с Садок носят ковчега към Давид. Битката е загубена. Първосвещеника е починал. Синовете му са починали. Един вид няма свещеник. Няма кой да ги обгрижи. По никакъв начин нищо не може да стане. И разбираме, че всъщност голямата загуба, досега говорихме за това, за Или беше Господния ковчег. Сърцето му трепереше. Окото ни му мигна за загубата на Израел, за поразяването на 30 000 човека. Окото ни му мигна за синовете му, т.е. може да му е мигнало, но това, което наистина го събори, беше, че Божието присъствие, символа на Божието присъствие беше премахнат. Какво означава Божието присъствие и Божията слава? Това е нещо, върху което следващия път, като се видим отново, ще наблегнем много върху Божията слава. Библията ни казва, че адът е място, където човек е отделен от Божията слава. Искам да ви покажа стихо, това е във второ Солунци. Такива ще приемат за наказание вечна погибел и вижте в какво се изразява. Отделени от присъствието
на Господа и от славата на Неговата сила. Само въз основа на този стих може да разбереме защо Или си изкара къла, падна и умря, когато разбра, че Божието присъствие и символа на Неговата слава бяха изчезнали, бяха превзети. За тебе и за мене най-голямата драма, трагедия за един човек, особено християнин, е да бъдеш наказан на вечна погибел, отделен от присъствието на Господа и от славата на Неговата сила. Не е, че ще се разболееш, не е, че няма да се възстановиш след това заболяване, не е, че няма да ти бъде отговорено на молитвите, а че цяла вечност ти ще си отделен от Божията слава и от Неговото присъствие. Не знам дали това можем да вникнем в него в дълбочината, в която тези текстове ни казват. Адът е тъмнина, защото няма Божието присъствие. Адът е ужас, защото няма Божията слава. И това е много тежко. Същата история ще се повтори с Саул. В даден момент Саул ще отиде при една вещица и ще иска съвет от нея как да води Божиите войни. Там като стигнем ще видим колко е омазана цялата работа. Да водиш Божията война, но за тая работа трябва да идеш при някой, който Бог е казал, че трябва да го няма в земята ти, да искаш съвет как да водиш тази битка. Спомняте ли си какво стана? Господ отне присъствието си от него и му даде зъл дух. И се оплудя. Толкова е страшно Господното присъствие и Господната слава да бъдат отделени от нас, мили братя и сестри. Ако нищо друго не разбереме от тази история днеска, поне това да разбереме. Ние зависим от Неговото присъствие и от Неговата слава. Давид, когато се греши с Вецавея, спомняте си, тя една история и нея ще разгледаме. Когато дойде момента на неговото покаяние, спомняте ли си кой беше най-големия му страх? Псалом 51. Да не отнемеш, да не ме отхвърлиш от присъствието си първото и след това да не отнемеш от мене святия си дух. Защото изчезне ли Божието присъствие, ти нямаш усет за Божията милост. Ти започваш да се доказваш пред Бог и изпадаш в религиозност. Започваш да загубваш факта, че Бог има слово. И започваш да вориш по всякакви други слова, но не и към Божието слово. Представете ли си това да се случи на един човек, на едно семейство, на един град, на една държава? Представете ли си да се случи на една църква? Книгата Откровение ни говори за две църкви, които Господ ги предупреждава. На едната казва: ти си казал на себе си, богат съм, всичко имам и нищо не ми трябва. И Бог казва: ти не знаеш колко си зле. И е църква описана с най-любимия ни текст, който ние имаме за благовестие: стоя на вратата и хлопам. Само че Исус стои на вратата и хлопа на църквата. Представете ли си ние да сме днеска събрани, да хвалим Господа и да го прославим и да казваме: Господи, е тук сред нас, а реалността да бъде той да отвънка на вратата и да хлопа и да чака да му бъде отворен. И другата църква е в Ефес. И там Бог казва: ти си перфектен, ти си се борил срещу лъжливи учители, изобличил си ги, всичко си направил, обаче едно нещо не ти липсва. Първата любов. Всеки път, като чета този текст, си казвам: ебе, как пък първата любов? Как? Защо някакъв друг кусур Бог не намери? Може би нямаше. Богословието е изрядно, борбата с лъжливи учители е изрядна, всеки знае от А до Я правилното слово, може и на Исус да го знаят, обаче нямат любов към Бога. И предупреждението към тая църква е: покай се, върни се, защото ще се отнема светилника. Светилника беше символа на Божието присъствие.
Да обръщаме внимание как тази история, колко е важно Божието присъствие. Защо Или се изкара акъла? Защо Саул, Господ го наказа като отне присъствието си и му даде зъл дух? Защо Давид, когато се греши, основният му проблем беше да не ме отхвърлиш от присъствието си и Святия си дух да не го отнемаш от мене? Защо апостол Павел казва, че тия, които са грешници, които вървят срещу Бога, накрая ще намерят това, което винаги са искали. Живот без Бога. Ни слава Божия, ни Божие присъствие в своя си живот. Знаете ли, света много често ни залъгва икономически, ако си добре, със здравето, ако си добре, деца вика по-човешки, всичко ти е наред. Онзи ден говорих с един наш познат, викам как си, и той вика, ми как да ми, всичко ми е наред. Ама ако нямаш връзка с Бога, нищо не ти е наред. Павел казва, такъв ще приеме наказание за вечна погибел, отделен от присъствието на Господа и от славата на Господа. Сега разбираме, защо Или така му трепереше сърцето. Че като чу лошата вест, че символа на Божието присъствие и Божията слава е превзет, той падна назад и почина. Ние знаем какво е Господа е с нас и знаем какво е да не е. Поне преди да сме повярвали, сме имали моменти, където Господ не е с нас. Апостол Павел Римляни 8 глава, ако Господ е откъм нас, как продължава текста? Кой може да бъде против нас? Отново темата на Божието присъствие е Божията слава. Господ е светлина моя, избавител мой. Как продължава? От кого ще се боя? Отново. Господ е сила на живота ми. От кого ще се оплаша? Деяния на апостолите. Петър, спомняте ли си, че го затвориха в затвор? И цялата църква се молише, предполагам да бъде освободен. И нашия човек заспал. И текстът уникален ни казва, и ето един ангел от Господа застана до него и светлината осия килията и ангела сръчка Петър в ребрата, защото той не може да се събуди по друг начин. Това не означава, че когато Господ е с тебе, ти си здрав, прав, финансово и това, ти може да си в затвора, но Господа е с тебе. За това присъствие говорим. За това присъствие, което Павел казва, оттам отделиш ли се, ате. Затова е присъствието, което Или, като разбра, че вече го няма, умря. Това е присъствието, което Давид купнееше, жадуваше, въпреки греха, Господ да покаже милост за това нещо. Не да го поживи, не да не го убива, да не го лишава от присъствието си. Апостол Павел казва към коринтяните, казва, защото ангел от Бога, на когото аз принадлежа и на когото служа, застана до мене тази нощ и каза, не бой се, Павле. Всъщност това е в момента, когато щеше да кораба да бъде блъснат, разбит от вълните. Спомняте ли си Павел като какъв беше в кораба? Като един пътник? Затворник. И си имаше охрана, която беше около него. И в този момент, в корабокрушението, във всички тия неща, Божието присъствие беше там и той нямаше страх от абсолютно нищо в живота си. Деяния на апостолите, Павел е в Коринт, битката е огромна, хората са против него, има постоянно атаки, мести се от едно място на друго да може да проповядва и ни текста ни казва, Господ каза на Павел нощем във видение, не бой се, явно Павел се страхувал, не бой се, но говори, не млъквай, защото аз съм с тебе и никой няма да те нападне и да ти стори зло. Защото има много хора в този град. И самия Павел в Коринтия ни казва, аз бях немощен между вас, страхувах се и много треперих. Няма да споменаваме всичките моменти, където Господ се явява, но може да се сетим за Йосиф, когато е в затвора, и въпреки, че е в затвора, Господ му изявяваше неща. Говореше им, тълкуваше сънища и всякакви такива нещата.
независимо от твоето обстоятелство, трудност, здраве, болест, недъзи, каквото и да е, в каква ситуация си, във весела, хубава е това, важното е, че имаш Господа. Важното е, че Неговото присъствие и Неговата сила и Неговата слава не те е изоставил. Като това друго нямаме ли, брати и сестри? Затова нека да се молим. Не дай ми, а искам те. Искам повече от тебе. Една песен дори пеем. Може ли християнин, който живее в грях, да очаква Господ да не го наказва, защото е Божие дете? Възможно не. Възможно е родител, което дете върши зло, живее неправилен начин на живот и родителя да не го наказва, защото ми е дете. Аз съм чувал, как да кажа, извинение от родители от рода на, ама то ще ме намрази. И винаги съм казал, като порасне, ще те намрази, че нищо не си направил. Когато той е вървяло в лошия път. Едно време, когато бяхме деца, имаше една игра, която си играехме, тичаш, ние наричахме къщичка. Тичаш и като видиш, че той, който те гони, тръгне да те хвани и ти правиш така къщичка и той не можеше да те докосне. Може би била само наша игра, но знаете ли, много често живота ни с Бога е такъв. Живеем си, правим каквото си искаме, знаем Божия стандарт, знаем Божите изисквания, знаем Божията свято, знаем. Той не е предупредил кое не трябва да правим и кое трябва да правим. И в даден момент, когато усещаме, че ножа опира до кокала, меча, Божието Слово, който минава през всяка една част, си казваме, къщичка, Господи, къщичка, аз съм Твое дете, ти не можеш да ме наказваш. Ти не можеш да ме... Не може. Благодарим на Бог за Словото му, където казва, че Господ наказва този, който обича. И това е окуражението му. Ако сте наказани като деца, като синове, блаженни сте. Родител не наказва чуждото дете. Родител наказва своето си дете. Ако ти и аз сме в грях и Господ ни наказва, това е благодат от Господа. Това е силата, която Той дава. Историята ни казва, че или първо беше стар и тежък, и второто е, той е съдил Израел 40 години. Представете ли си, или той трябва да е знаел словото. 40 години да може да съди Израел. Като съдя е бил. Но ние знаем историята. Подиграва се на Господа, той и синовете му. Пренебрегват жертвата, въобще не ги интересува какво казва Божието Слово. И народа казва, се изврати и не приемаше Божията жертва. Което означава, мили братя и сестри, че когато някой пророк се откаже от Словото си и почне свои си работи, по своя си начин да тълкува, Божия народ в своето си непослушание става повърхностно религиозен. Виждали сте хора, които са в църква примерно от 30 години? Може и от повече. И ви сигурно си казвате, ако току-що сте влезли в църква, това е стълб на вярата. Такъв човек с опит. И сядате и почвате да говорите. И след второто изречение съчудите този човек в кой Бог вярва. И изобщо дали вярва. Но по отношение на религиозните задължения, всяка неделя са на църква. Някой път и сряда са на църква. Обаче нямат жива връзка с Господа. Сърцето им не е насочено към Господа. Това беше греха на Или, това беше греха на синовете му, това беше греха на Израел. Бог беше полезен за тях,
но не и достоен за поклонение. И сега като направя това, ще се помоля и Бог ще отговори. И сега като направя това, ще се помоля и Бог ще отговори. Или, Господи, аз идвам в присъствието ти, защото искам повече и повече от тебе. Искам да те познавам повече. Искам мира ти, искам радостта ти. Дори, Господи, всичко да ми се отнеме, теб да имам, Господи. Това може би момент, в който, настъпвайки към молитвената част, да се замислим, кои са важните неща в живота. Божието присъствие и Божията слава. Идва най-интересната част в историята, защото идва още един човек в историята, който нито е свещеник, нито е мъж, нито е млад мъж, нито е виниаминец, нито какъв да е, ми е всъщност една жена. И се оказва, че в цялата тая история най-големия богослов е тая жена. Тая жена познава Бога най-добре от целия род, в който тя израства. А снаха му, Финесовата жена, която беше в напреднала бременност, щом чу известието, че Божия ковчег бил пленен и че свекърът и мъжа й умрели, преви се и роди, защото болките я хвана. Искам сега малко да помислим за тази жена. Името и не го знаем. Но тя е много важна в цялата история. Тази жена е жена на мъж, който изневерява. А не трябва, защото е свещеник. Спомняте ли се, едно от обвиненията към Финес беше, че те блудстват с жените, които идват да служат в храма. Вие, ако сте съпруга на такъв духовен, Божи човек, как бихте се чувствали? Не забравяйте, че сте бременна. Той човек си има и любовница, и съпруга. Тя живее в дом, който се подиграва на Господа. Живее в дом, който не познава Господа. Самия текст ни казваше, неговите синове не познаваха Господа. Когато дойде времето за жертвата, те отиваха и взимаха и Господ казва, защо ритате срещу жертвата ми. Тя живее в дом, чието мъже развръщават народа. А трябва да са за благословение и от техните уста трябва да излизат Божиите истини, а те правят други неща. Представете ли си тая жена, когато ходи по улиците, какво си мислят хората за нея? Що тя е известна? Свекъра е първосвещеника, мъжа е един от двамата свещеници, главни свещеници. Какво си говорят хората за нея? Представете ли си през какъв ужас минава тази жена? През какво унижение, през какви атаки. И във всичко до това тя знае, че има двойно пророчество, че нейния род ще спре и няма да го има. Спомнете си как завърши трета глава. Господ не остави нито едно от думите на Самуил. Буквалният превод е да паднат на земята или да не се изпълнят. Едно от думите на Самуил беше това смразяващо пророчество към целия род на Иги. Представете ли си вие да сте съпругата жена в този род? Нищо чудно. Обърнете внимание как е обърната градацията на страданията описани. А снаха му, Финесовата жена, която беше в напреднала бременност, щом чу известието, че... Наили последното нещо, което му казаха, беше Господния ковчег. На нея първото нещо в ума й е Господния ковчег. След това свекъра ти, след това и мъжа ти, приви се и роди. Драмата е огромна.
Тая жена преминава през невероятна мъка. Цял живот е била в мъка заради мястото, в което живее, но сега има една друга мъка, която е още по-интересна. И като умираше, жените, които стояха около нея и казаха: не бой се, защото си родила син. Но тя не отговори, нито обърна внимание. Тоест, обръщи ли внимание как се опитва да успокоят? Мъжът умря, дядото умря, един вид няма кой вече да ти наследи. Ма не се притеснявай, детенцето ти. Детенцето ти е от мъжки род. Обаче кажеш, че нейната реакция е: кой го интересува, че детето ми е живо, здраво и от мъжки род? И тук идва втория момент, където невярваш човек много ще се очуди на нейната реакция. Спомняте си или не мигна, когато казаха, че Израел е унищожен, не мигна, когато казаха, че е голяма сеч, полумигна, когато казаха, че синовете му са починали, но припадна, умря, когато казаха, че Господния ковчег е бил превзет. Тази жена, основният проблем отново беше, че Господния ковчег е превзет. Буквално тя си казва: кой го интересува, че детето ми е от мъжки род, когато Господната слава я няма? Кой го интересува как ще продължи рода ми, когато Господната слава я няма? Кой го интересува в какъв свят ще израсне детето ми? Не знам дали вие някога сте се замислили като родители, баби, дядовци, гледайки света, като почнеш от политика, изкуство и всяка една част, и сигурно сте си казвали: Господи, в какъв свят ще израснат децата ми, внуците ми? Някои от вас имат благословението да имате и правнуци. Какъв е този свят? Какъв е този свят, който ще... Защото всичко, което тя виждаше, всичко, което ти и аз виждаме извън църквата, е и хавот. Славата си отиде. Буквален превод. И тази жена, нека да не забравяме страданията, през които е минавала до този момент. Двамата и мъже са отишли на битка. Сигурно е осъзнавала, че фактът, че самия ковчег не трябва да бъде там, а е там, е донасило драма и трудност и притеснение върху нея и върху нейния живот. Между другото, има един стих в Новия Завет, който е подобен на това, през което тя минава. Чуйте какво казва Исус Христос. Това е Лука 23 глава. Христос отива към кръста. След него вървеше голямо множество народ и жени, които плачеха за него. А Исус се обърна към тях и каза: дъщери Иерусалимски, не дейте плака за мене, но плачете за себе си и за децата си, защото идат дни, когато ще кажат: блажени безплодните и отробите, които не са раждали, и гърдите, които не са кърмени. Тоест, такъв ужас ще дойде. Ще трепериш за детето си. Ще се чудиш какво ще става с твоето ти дете. Горе-долу е момента, през който минава жената на Финес. Те казват: мъжко е, радвай се, народът ще ти продължи, рода ще продължи. Тя въобще не отговори, нито я интересуваше. Защо? Защото за нея имаше нещо много по-важно. Тя нарече детето и хавот. Като казваше: славата се изгуби от Израил. И коментар на автора на книгата казва: защото Божия ковчег е пленен, защото свекърът и мъжът ти умрели. Но вижте нейните думи какви са. Каза също: славата се изгуби от Израил, защото Божия ковчег беше пленен. Мили братко и сестро, ако искаме да видим скръб по Бога, това е примерът. Тая жена е отрудена и обременена по всякакъв възможен начин. От религиозен човек, който трябва да познава Бога,
който се възползва от нея и от всички други. Дома й е бил дом, който трябва да е за пример, но се оказва, че този дом, дори самия дом, Господ не е бил в нея. Фенесия е лъгал със сигурност. Къде е била утехата на тая жена? Бог няма да ми излъже. Фенесия е изневерявал. Къде е утехата на тая жена? Господ няма да ми изневери. Ще кажеш, че Псалом 46 звучи за нея. Бог е прибежище и сила за мене. Винаги изпита на помощ в напасти. А живота е напаст, след напаст, след напаст и отгоре на всичко. Това, на което се е крепяла Господа през цялото това време, ковчега го няма. Няма ли го ковчега, къде ще се правят жертвите? Няма го място на умилостивение. Това е огромна трагедия за Божия народ. Друга утеха, която имала, е името Господне е яка кула. Праведният прибягвак в нея и е поставен нависоко. Така какво разбираме до тук? Градът плаче. Защо плаче градът? Защото Бог го няма. Или умира. Защо умира? Или защото Божието присъствие го няма. И защо за жената на Финеас няма смисъл да живее? Защото Бог се отишъл. Можем ли да намерим поука във всичко това, мили брати и сестри? И най-важното е да намерим поука като църква. Най-лошото е една църква да бъде наименувана Ихавот. Божията слава е няма. Християнска църква Ихавот. Евангелска църква Ихавот. Но нека навлезе малко по-надълбоко за тебе и за мен. Възможно ли е ти да си човек, който знаеш за Бога, чувал си за Бога, предполагам, четеш Словото, но да си абсолютно лишен от Божията сила и Божието присъствие? С две думи, Ихавот. И живота ти да е абсолютно безмислен. Не знам защо, но днеска, точно докато се подготвят по новините, излезе точно това заглавие, че българите са най-черногледите и песимистични хора в Европа. Ще кажеш, че цялата ни нация е Ихавот. Няма Божията слава, няма го Божието присъствие, а 87 или малко по-нагоре процента сме християни. Но нека не съдим народа, нека влезем в твоето и в моето сърце, мили братко и сестро. Толкова е важна тази тема, че на два пъти в Стария Завет Господ принуждава хората си да се замислят за тая история. И това са двете неща, в които искам да се спрем. Псалом 78. Чу Бог и възнегодува. И много се погноси от Израил. Така че напусна скинята си в Сило, шатъра, който беше поставил между хората. И предаде на плен силата си, славата си в неприятелска ръка. Това е поне 100 години, ако не е повече, след Сило. Ще кажеш, че Господ казва, не забравяй какво стана на Сило. Не забравяй какво стана на Сило. Още, може би около 400 години, ако не и повече, в пророк Еремия, чуйте Господ какво казва. Този дом, който се нарича с моето име, вертеп за разбойница ли стана във вашите очи? Ето, аз сам видях това, казва Господ, но идете сега на мястото ми, което беше в Сило, където в началото настаних името си и вижте какво му сторих, поради злодеянието на народа си Израил. В Еремия народа си казва, аз служа на Бог, защото Бог ми трябва. Бог е полезен, но не е достоен за почет. Бог казва, така ли? Погледни последния път, когато хората решиха да имат такова отношение към мене. Какво се случи с тях? И или
и синовете му, и народа му, и най-важното, оттеглих славата си. Мили братко и сестро, да не се окаже, че ти и аз в нашия живот се молим, защото Бог ни е полезен. Ние знаем, че има сила в молитвата. Четем Библията, защото като четем ще получим подаръци от Бог. Идването ни на църква е, защото очакваме нещо Бог да се случи. Един вид като една транзакция, като една размяна. Аз правя това, ти трябва да направиш това. Бог полезен ли е в живота ти? Или това е Богът, който е достоен за всяка жертва? Да отделиш време да четеш Словото му. Да отделиш време да застанеш на колене. Да отделиш време да се събереш заедно с Неговия народ в църквата. И затова заглавието на проповедта е и стих 12. Идете сега на мястото ми, което беше в сила. Нека да е време, в което да изследваме живота си, мили брати и сестри. За какво следваме Бог? Да не би да се окаже, че вярата ни, колкото и да се мислим, че е искрена, се оказва, че е суеверна. И отново ще ви зачита това, с което започнахме. Текстът налага два важни извода. Бог по-скоро ще приеме да бъде посрамен, отколкото да ни позволи да поддържаме фалшиви отношения с Него. Освен това, Той ще позволи да бъдете разочаровани от Него, ако това ще помогне да осъзнаете какъв Бог е Той в действителност. Бог няма проблем да се унизи, за да те върне отново в Неговия път. Бог няма проблем да те разочарова, за да те върне обратно в Неговия път.